Днес ще тествам как бяло саламурено сирене, по-точно овче сирене, как ще повлияе на кръвната ми захар. Кръвната захар се следи с този глюкомер, който е вързан към телефона ми. Сложил съм си 100 грама сирене. Сега ще го хапна и после ще видим какви са резултатите. В това сирене на 100 грама има 316 калории, 27 грама мазнини, 17 грама протеин и 1 грам въглехидрати. Сега го хапвам и после ще видя какви са резултатите. Довършвам си сиренето и по-късно се връщам обратно да видим какви са резултатите и как е реагирала кръвната ми захар. Днес по-рано през деня хапнах 100 грама овче сирене, за да проверя как се отрази на кръвната ми захар. Замерванията ги правя с този глюкомер, който е вързан към телефона ми. С него се следя кръвната захар денонощно. Не съм диабетик, просто ми е интересно как храните и напитките влияят на кръвната захар. Така да видим какви са резултатите, след като хапнах 100 грама овче сирене. Тук можем да видим, че кръвната захар не е мръднала, няма спайк, така че за мен сиренето е много добра храна. Хапвайте спокойно сирене, не повишава кръвната захар. Следващия път ще тествам нещо друго. Това е.